Така, здравейте хора! Не съм правил видеа от известно време. Просто бях фокусирал върху работата. Но ето сега ще направим един апдейт между Коледа и Нова година, 2025 година. Докъде съм стигнал и ще може да видите, както виждате, седнал съм върху гипсокартон. Това означава, че вече най-вероятно съм започнал да го слагам. Така че, ето, взимам камерата и почваме. Така, първо да ви покажа малко апдейт от последния път с пода. Как се изпълни? Много добре се получи, равен, плътен, хубав, здрав под, отдолу вата 5 см, която допълнително повиши изолацията от долния етаж. Така, имам си сега помощник, тъй като си продадох фотоапарата и записвам сега вече с телефонът ми. В описанието ще го видите кой е модела и марката. Така, сега сложихме до някаква степен вертикалните части на ватите и исках сега да ви покажа последната тръбичка от парното в стаите как става. Значи долната е тази, е на 15 см център от долу. Съответно, трябва да е на 1,70 м точно другата тръба. И тук съм изчислил точно докъде е 1,70 м съм отбелязал. И 50 см център, тъй като глидерите, които ще използвам, са високи 50 см от център на тръба до центъра на тръба. Тук съм позиционирал нивелира, къде трябва да излезе тази тръба. И сега ще ви покажа слагането на ватата и позиционирането на самата тръба. Това е общо взето пиенчийска работа. Не е толкова лесно. Аз, например, съм мерил тук известно време, докато стане така, че вече да почна да слагам нещо. И така, слагам ватата по начина, по който ще бъде монтирана на стената. И ето тук се вижда точно и ясно къде трябва да излезе тръбата. Сега съответно може да е 2-3 см, но ето така сега правя аз. Цък. И сега тръбичката съм я изкривил долу. Е така. И подпъхваме. Е така, от този край малко. Оператора може да мине така, оп, и да заобиколи, защото ми снима гръбчето. Так, може и малко по-бързичко, аз ще го изрежа. Така. Там може да се позиционира, така че да се вижда хубаво. Така. Добре. И сега обаче какво се получава? Отзад тръбата трябва да малко да изрежа. Така, изимам с ръцете и дълбая в самата вата точно къде минава тръбата отзад. И съответно я махам, за да има място. Нали така? Общо взето, аз съм го казал и в предишните видеа, но това се занимаваш с вата е много тегаво. Значи, тавана особено ми беше
Тук е с една идея по-бързо, по-лесно. Не се качвам. Добре. Издълбахме го. Класихме го. Добре. Така. Цък. Добре. И сега подпъхваме така. Опа! Леко. Трябва да се внимава с техниката, защото като се размести и ако не забележиш, и нещата стават по-тегави. Така, цак. И подпъхваме. Хем да уплътниме. Така. И нещото, което правя аз, после да ми е по-лесно, когато залепа пароизолацийката, защото е възможно да мръдне това, и си отбелязвам. Така. Не става много лесно. Ето стана като мишена. Все едно ще стреляш с лук. Така. Оп. И това е положението, майка. И сега започваме нагоре да допълваме. Аз тук примерно съм използвал, където ми е останало, трябва да се употреби всичко. Цък, цък, цък. И сега измервам колко ми трябва догоре. Режа и хакам. Айде продължавам, оставам ви. Така, ето сега ще ви покажа как се получиха конзолните кутии. Тази първата е единствената, която кабела е върху ватата. Всички останали са отзад, минават и пробиват ватата, излизат на място, където е конзолната кутия. Просто първата окъсих малко кабела. Ето и тук по същия начин. Кабела идва от горната страна, отзад през 10 см вата. Всички останали конзолни кутии са по този начин. Без първата. Така, тук сега ще ви покажа как се изпълниха малко пробиването и прекарването, откъде минаха. Ето тук е захранващия кабел от таблото, 3 по 10 квадрата, който отива в таблото вътре. А ето тук е маркучите и кабела за климатик, които минават под прозореца. Всичко е замазано. Под прозореца излизат отвън. Ето го тук, захранващия кабел от вънка, 3 по 10 квадрата, пак повтарям, в ъгъла е. Ето тук преместих кабела за контакта, тъй като не бях предвидил да има климатик. И това е съответно ключа за паленето на лампите в коридора. И ето още един път да видите и по същия начин, който вече видяхте преди малко, как се прекарва точно тръбата за радиатора.
Мисля, че да. Сложих ватата, която е тук тази част равната. Залепих паровата мембрана, която не дава възможност на водните пари, горещите, да преминат между ватата и външната част, която се пада отгоре, дъщената обшивка, която вероятността да кондензират, когато е температурата отвън под точката на оросяване, автоматично горещият въздух, знаете, кондензира, когато докосне студена повърхност. За да се избегне това нещо, се слага тази парна мембрана въздушна, която сега ще ви покажа по-отблизо. Всяка една дупчица, тук конзолна кутия ток, тръби за парно са включително за пода се залепват много добре, както и връзките между самите свързвания на самите платна. И това фолио също пропуска. То не е 100% непропускливо, но контролирано пропуска. Пропуска едни малки частички от въздухът да преминава през него. Това е направено с цел вентилация. Като зимата, как са го направили не знам от Кнауф, но така по специфика е, зимата се свива повече, а когато е горещо времето, се отпуска, т.е. парите, които преминават лятото, са повече, отколкото зимата са по-малко. И тук нагоре също ще сложа навсякъде, всъщност ще сложа такова фолио. И зимата, нали, аз вече го споменах, не позволява тези пари да преминават през ватата и съответно като докосне студената повърхност на самите дъски отвън, защото те ще са непосредствено под керамидите и вероятността да са студени, всъщност те ще бъдат студени. Кондензират, влагата се запазва, защото тя през зимата е много, защото примерно като живеят деца и всъщност не само деца, който живее тук, самите дишания и издишания, доста водни пари ще има и кондензират, не могат да изсъхнат лятото, остават, започва да се развива мухъл, който мухъл от своя страна води до гниене на дървесината и след 10 години, 15, може и повече, изгниват дървесините. За да се избегне това нещо, се слага това фолио. И ето тук с жена ми, тя е доброволец, сложихме, ето тук, всъщност цялото фолио с нея го сложихме, но ето, много, тук вече задобряхме, защото това е на последното, което правихме. Така, ето сега ще ви покажа. Така, значи кабела за ток идва съответно, нали, от разпределителната кутия, минава зад ватата и ето как съм го направил. Лепи се две половинки, режат се до тука и се залепват и после облепва се толкова стабилно. Така че абсолютно да няма никакво преминаване. Същото нещо е и тук с тръбата за радиатора. Като ето тук, където се свързва фолиото, отделните листове и съответно отдолу. Значи тук
Тук ще покажа така. Значи тук отдолу съм сложил, той има двойно лепящо, което е, вие го видяхте, сега ще ви го покажа там на профилите, на CD профилите. Отдолу съм сложил двойно лепещо под фолиото, залепил съм фолиото и отгоре се лепи тази лента, която също не дава да преминава въздуха отгоре. Тук съм го грундирал, то даже се вижда разликата от тук и тук цвета навсякъде, за да се избегне хубаво да може да се залепи. И навсякъде всъщност тук, ето тук как съм го правил с такера, так и отгоре върху него се лепи самата. Сега ще ви покажа самите. Те си специално от КНАУФ проектирани, доста търсех. По принцип има на пазара и такъв специален силикон на КНАУФ, който лепи точно такива места, които са тук фолиото към бетон, тук към тук по-натам горе към мазилка, но ще видим нещата как са. И съответно започнах да слагам картона. Изключително съм щастлив, че започнах да слагам картона. Ще си отцапах тук. Така. Мера, режа и слагам. Вече съм навъртял, не знам колко листове са тук. И ето, имам всичките неща за картон, ножове, за фабрични и нефабрични фуги, за всеки работи. И така, ето сега ще ви покажа тук. Така, това е лепещото, което е едностранно лепещо. Това се свързват отделните пластове с мембрана, а това е двойно лепящото, което всъщност се лепи на профилите. Так, отлепваш и отгоре се залепва самата мембрана. Добре, сега ще ви покажа как монтирам един лист картон. Първо съм премерил колко ми е необходимо. След това отивам, отрязвам го, слагам, за да измервам точно къде конзолната кутия ще дойде с нивелира, по същия начин, по който видяхте преди малко за ватата за тръбите. Абсолютно по същия начин изрязах отвора и сега го нивелирам, слагам отдолу малко така да повдигне не 1 см, малко по-малко е, може би 5-6 мм, тъй като по-долу е равен заради дишемето. И тук си разчертавам къде ми се пада профила отзад, тъй като това ми бяха първите листове картон и чак след това осъзнах, че реално от производителя са сложили едни буквички KF точно на 60 см и осъзнах, че де-факто като завиваш по самите буквички, ти реално си точно на профила, ако си го сложил през 60 см. Но, както се казва, първоначално
трябваше да бъда сигурен къде завивам, за да има смисъл от дупките, тъй като винта продупчва и фолиото. Така че се презастраховах с отбелязване с молив. Вече не го правя така. И започвам да навивам винтовете за гипсокартон в 3,5, 25 мм дължина за първия пласт. Това реално тук ще бъде само един. И горе-долу през 20 см навивам 19-20, там някъде. Ето, махам вече подпорките отдолу и сега ще сложа конзолната кутия. Само ще я пъхна, няма да завивам. Това е. Не знам какво друго да ви кажа. Ето тук нивелира, който нивелир аз ви показах в едни от другите видеа малко по-натам как го правя. Центрирам тук, къде се налага да сложа конзолната кутия и слагам, между другото, тази конзолна кутия. Първата, където я сложих, беше малко трудно, но всяко нещо си има тарикатлък, така да се каже. Добре, чакай така, тук ще сложа. И така, това свърших до сега. Сам си го правя, вече знаете, така че мисля, че е ясно на всички за трудността, нали, за времето, което успявам да намирам, но работата върви. Вече откакто започнах така картона да го слагам, като цяло доста бързо става, изключително бързо да не кажа. Само там, къде има конзолна кутия или тръба за парното, само там малко се бава повече за момента. Нямам въртели някакви. И така, хора, весело изкарване на новата година. Успешна да бъде за вас 2026 година. Съсредоточете се върху важните неща от живота, вашето семейство, децата ви, жена ви, мъжа ви. Гледайте да пътувате повече с тях. Правете спомени, създавайте спомени, защото децата като пораснат и вече започват да не искат да бъдат с нас. Искат да си бъдат с приятели, което е разбираемо. Така че правете спомени, ако може си ги записайте на видео. Аз лично така правя, си ги качвам в YouTube. Част от видеята са лични, т.е. не се виждат в профила, но си правим такива видеа доста. Забравих да спомена, продавах си камерата, с която снимах всичките видеа Olympus, които имах. Може би се вижда разлика в качеството на видеото. Сега снимам с моят телефон, iPhone 15. Микрофона си е същия, професионален 32 битов микрофон, изключително качествен, но си продадох камерата и сега малко ми е по-търсене с телефона, но пък имам колкото е по-гадно, толкова е по-много. Камерата си е камера, в интерес на истината. Дано ми се така да апгрейдна поне с един DJI Osmo. Ще видим Pocket или Action камерата. И така, общо взето, това от мен. Бъдете здрави!